Тази лупа, каква температура развива? 5000 градуса. 5000 градуса е близо. 5000 градуса и топи асфалта, нали така? Да, ама сега ще топим и камък. А да не го стопиме. Ей ги камъчето. Камъчето, само да мине от тук. Само секундичка. Я да го видим камъчето. Пусни го долу, бе. С тази лупа Топим камъчето. Нали, 5000 градуса. 5000 градуса горе асфалт. 5000 градуса и топи камък. Малей. Ето. Гледай. Дайте да го видим по-близо. Не, пали камък. Мале, разтопи камък. Разтопи го? Само. Леко да се напали. Това фактически магмата на земята е такова. Топло е. Температурата почти като на слънцето. Да. 6000 градуса е температурата на слънцето. Ето бе. Тази лещичка. Малко се дръпне. Чиято се да кренираш. С това китайската армия е отидала в отвъдното. Замине на Киро. В отвъдното. Те са ги с същата технология са ги стопили. Да. Опа. Какво стана? Е това нещо го ползваме топлината за парно. И за електричество. И за електричество едновременно. Ето това е. Сме, на 92% сме разложили слънчевия спектър. Това, което никой го не е направил. Сега ще ви пусна филмчето да видите.